Понеделник отново е време за новините на МТЕЛ. Аз съм Дебора Апостолова и в следващите минути ще ви запозная с най-интересните неща от изминалата седмица. Останете с нас! Четвъртото издание на програмата МТЕЛ Екогрант приключи със 7 успешно реализирани екопроекта. Акцент в грантовата програма за 2012 година беше възстановяване и опазване на биоразнообразието в пострадалите от наводненията райони в началото на миналата година. Бюджетът на проекта беше 110 700 лева. Скоро предстои МТЕЛ да обяви конкурс за новото издание на програмата. И тази година ще подкрепим екопроекти. За пета поредна година зарадвахме с подаръци отличниците от Техническия университет в София, специално с телекомуникации. Сред инициативите на компанията, подкрепящи студентите, е и стажантската ни програма, която помага на младите специалисти да натрупат професионален опит. Грабвайте пуканките и се настанявайте пред телевизорите, защото новите филмови заглавия в МТЕЛ Видеотека вече са тук и ще продължат да ви радват още няколко месеца. Мъже в черно 3, Заразно зло проклятие, Тъмни сенки и Диктаторът са само част от новите филми, между които може да избирате. Приятно гледане! От днес МТЕЛ започва нова игра във Facebook страницата си, посветена на Свети Валентин. За тези, които успеят да се справят с нашето предизвикателство, ще има специални награди, ваучери на стойност 100 лева и много допълнителни подаръци. За да участвате, трябва да откриете трите кода, разпръснати из фен страницата ни, и да ги въведете в специално създаденото приложение. Първият код вече виждате изписан на екрана. Вторият код търсете в албума от официалното представяне на Nexus 4, отново в нашата фен страница. Там ще откриете и насока за третия код. Правилата на играта може да видите във Facebook. Желаем ви успех! Знаете ли, че през декември 2012 година българското приложение App Center, разработено от МТЕЛ, е използвано от повече от 20 000 потребители? Приложението е едно от най-предпочитаните в Google Play и събира в себе си селекция от български приложения, които лесно и бързо може да свалите на своя телефон. Сред тях са приложения за навигация, за проверка на хороскопа, за кино и много други. И като говорим за мобилни приложения, в следващото видео ще разберем кои са вашите фаворити. Кое ти е любимото мобилно приложение? WhatsApp. А защо? Защото комуникираш с всички безплатно. Angry Birds, времето и какво беше? Нещо по подобие на Tetris, много готино, много цветно. Такива някакви откачени неща. Viber. Ами, по принцип, Instagram и игрите, по-често. Sky Sports Updates. Да, WhatsApp и Viber и харесвам, защото си комуникирам с приятели и близки заради това. Може би WhatsApp ми е любимото. Най-много силно ползвам Facebook, иначе любимо. Тези, които са по-специалните камери, видео и така нататък. Дойде ред да обявим късметлията от нашата игра през януари. Този път късметът се усмихна на Светлана Георгиева, която вече е притежател на Sony Xperia P. Честито! Новият ни въпрос е: през коя година стартира стажантската ни програма? Ще очакваме верните ви отговори във Facebook, а наградата за февруари е смартфона Nexus 4. Това беше всичко от нас за тази седмица. Не забравяйте да се включите в най-новата ни игра и да ни гледате следващия понеделник. Довиждане!